Американският президент Доналд Тръмп драматично тегли подкрепата си за общото заключително комюнике в края на срещата на g 7 в Канада. Той обвини председателстващия форума канадски премьер Джастин Тюрдо в непочтеност. От борда на самолета си на път за Сингапур, където ще се срещне с севернокорейския лидер Ким Чен Ун, Тръмп написа в Туитър Предвид неверните изявления на Джастин на неговата пресконференция и факта, че Канада иска големи мита от нашите американски фермери, работници и компании, наредих на нашите представители да не подписват Тръмп също така обвини Тройдо, че по време на разговорите между тях се е държал меко и кротко, а на пресконференцията след това е заявил, че няма да позволи да го разиграват. Отново в Твитър от офиса на канадския премьер подчертаха, че в изявленията на Джастин Тройдо пред пресата няма нищо, което той да не е заявявал преди, както в публични, така и в лични разговори с Тръмп.